българска история. За българския народ, царе и светии и за всички български деяния и събития събра и нареди паисии и ромонах, който живееше в света гора Атонска и беше дошъл там от Самоковската епархия в лето 1745, а събра тая история в лето 1762 за полза на българския народ. Предисловие към уния, които желаят да прочетат и чуят написаното в тази история. Внимавайте, вие, читатели и слушатели, роде български, които обичате и имате при сърце своя род. И своето българско отечество. И желаете да разберете и знаете известното за своя български род и за вашите бащи, прадеди и царе, патриарси и светии, как изпърво са живели и прекарвали. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена и народи своя род и език. Имат история, и всеки грамотен от тях знае, разказва, и се гордее със своя род и език. Така и аз ви написах подред това, което е известно за вашия род и език. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Твърде много обикнах българския род и отечество. И много труд употребих да събирам от различни книги и истории, докато събрах и обединих историята на българския род в тая книжица – за ваша полза и похвала. Написах я за вас, които обичате своя род и българското отечество и обичате да знаете за своя род и език. Преписвайте тази историйца и платете, нека ви я препишат, които умеят да пишат. И пазете я, да не изчезне. Но някои не обичат да знаят за своя български род, а се обръщат към чужда култура и чужд език и не се грижат за своя български език, но се учат да четат и говорят по-гръцки и се срамуват да се нарекат българи. О, неразумни и юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин? И не четеш, и не говориш на своя език. Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. И много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе и крале са им давали своите царски дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те са завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани и първите славянски светци просияли от българския род и език, както и за това подред написах в тая история. И за това българите имат свидетелство от много истории, защото всичко е истина за българите както и споменах. Но поради що ти, глупави човече, се срамуваш от своя род и се влачиш под чужд език? Но рече гърците са по-мъдри и по-културни, а българите са прости и глупави и нямат изтънчени думи. Затова казва по-добре да се присъединим към гърците. Но виж неразумни, от гърците има много народи по-мъдри и по-славни – Оставя ли някой грък своя език и учение и род, както ти безумни оставяш и нямаш никаква придобивка от гръцката мъдрост и изтънченост. Ти българино не се мами, знай своя род и език и се учи на своя език. По-добра е българската простота и незлобливост. Простите българи в своя дом приемат и гощават всеки го и даряват милостиня на уния, които просят от тях. А мъдрите и културни гърци никак не правят това, но и отнемат от простите и грабят несправедливо и повече грях, а не полза ще получат от своята мъдрост и култура. Или се срамуваш от своя род и език пред учените и търговците и славните на земята, защото българите са прости. И няма от тях много търговци и грамотни, и вещи, и знаменити на земята в днешно време. Но повечето от тях са прости орачи, копачи, овчари и прости занедчии. Аз ще ти отговоря накратко на това. От Адама до Давида и праведния Йоаким, Йосиф, годеника на света Богородица, колкото праведни и свети пророци и патриарси имаше и се нарекоха велики на земята и пред Бога, никой от тях не беше търговец или прехитър и горделив човек, както сегашните хитреци, които ти имаш на почет и им се чудиш и се влачиш по техния език и обичаи. Но всички тия праведни праотци са били земеделци и овчари и били богати с добитък и земни плодове и били прости незлобливи на земята. И самият Христос слезе и заживя в дома на простия и бедния Йосиф, Виж как Бог обича повече простите и незлобливи орачи и овчари. И най-първо тях е възлюбил и прославил на земята. А ти се срамуваш, защото българите са прости и неизкусни, и овчари, и орачи. Оставяш своя род и език, хвалиш чуждия език и се влачиш по техния обичай. Аз видях, че много българи постъпват така и отиват по чужд език и обичай, а своя хулят – затова тук написах за уния от церогатели, които не обичат своя род и език. А за вас, които обичате да знаете и слушате своя род език, написах да знаете, че нашите български царе, патриарси и архиереи не са били без летописни книги и кондики – толкова години са царували и господствали на земята, и са имали царски истории и архиерейски кондики, знания за всичко и за много български светци, жития и служби. Но в онова време не е имало славянски печатници, а хората от небрежност не преписвали. На малко места се намирали такива книги. А когато турците заели българската земя ненадейно, те погазили и изгорили черквите, манастирите, царските и архиерейските дворци. В това време хората бягали от турския страх и ужас само да запазят своя живот и в това люто време загинали уния царски истории и кондики за българските патриарси и архиереи и на много светци житията и службите – и днес няма тия летописни книги, които са били простодушно написани за нашия народ и за българските царе. Аз прочетох много и премного книги и много време търсих прилежно, но никак не можах да намеря. В много ръкописни и печатни истории по-малко, рядко и накратко се намира. Някой си маврубир, латинец, Превел от гръцки една кратка история за българските царе, но съвсем кратко. Едва се намериха техните имена и кой след кого е царувал. Самият този мавробир е написал «Така казват гърците поради зависта и ненависта, която имали към българите. Не са описали храбрите постъпки и славните дела на българския народ и царе, но накратко и противното писали, както им е било угодно, за да не се срамуват, че българите много пъти са ги побеждавали и са взимали от тях данък. От този мавробир и от много други истории събрах за много време същественото. Поразпространих и съставих тая историйка. При все, че се намира в много книги по-малко и накратко написано за българите, но не може всеки човек да има тия книги, да ги чете и да ги помни. Затова разсъдих и събрах всичко. فدنا